Ола, Мартин Беги, днес ще снимаме на това мобил. Преди малко не спрях ли па изтрих го, защото няма си нищо интересно. Антуан Беги, у нас също се абонирайте за него. Гарет Елпелитос. Къде е? Което? Гарет Бел. Да. Ако ми западне това и още един такъв, ще ми западне от тей такъв пак Гарет Бел. Аз имам купата. Ако ме изпратиш, Бягай от тука. не, ако ме изпратиш, ще можем да споделим Гарет Бел. Може би, не знам. Ще Дано. го продадеш, ще Но видим. ето този пол е много добър защитник и от Мания Юнайтед. Манчестър. Аз имам Изи. Какво е Мога да това? отворя и такъв пак. И да ми се падни нападател. Айде, айде, отваряй! Айде, искаме пред хората. Хора, ако искате, сега ще видите. Това не е първия пак, после ми кажете дали си е заслужал. Според мен не е много, но дано. Бре, добре. Като за защитник. И поне с едно шут, плюс едно. И Нали? то защитник на какво направим? Какво? Увеличим с едно дефенза. Тоест ми 89. 69. Да потърся още някои такива. Какво ще Грабил кажеш? мутус. И Арда Туран. Искам Туран. Много искаш, брат. Но ти Кой се ще ми се... паниш. Не, няма да я бъл. Що няма да Цупата испанска купа. Що? Не место. Всички ще проверяваме, което мога. Молата Рус. Руснаците са много добри, обаче. И за Пепе не си струва. Да. Но има шанс за Ренато Санчес. Да, това е хубавото. Ууу! Белгийската. Галик, галик. Абе, тук имах една купа, ама не се сещам. Английска ли беше? Кова беше? Мексиканската. Имах нещо. Не. Хора, мисля да направя едно нещо, едно съобщение. Значи, скоро ще ми купуват нов телефон. Ще питам баща ми дали не, може да не ми разменя картите, защото тогава няма да ми го има канала, клиповете. И ще го помоля нова карта да ми направи и да си направя още един канал. Ще го питам дали ще може. Но до тогава не си мислете някакви такива фантазии, защото... Но ако баща ми позволи, ще... О, Англия, супер! Ще го направя, вие като... Как да се казва каналът ми други, ако баща ми позволи да им... Мене ли питаш? Не, ще се сетя. Но първо трябва да го навия. Искам да има. Много искаш! Знаеш колко струва? Колко? Шест... Има го май за 700. Ка? 700 ка го има? Маркета. Дай ме го. Поне аз го гледах. Хора, извинете, но то полудя. Искам Марио Гьо. Много искаш! Момче, не искаш ли? Не искам, ама не много. Санчес! Хора, той е Само. много се вълнува. В този епизод няма да играем нищо, само ще гледаме тук. Лукас, добре, добре. Туран ли е това? Да. Не, жединак. Какво трак на зъба. Я пак трака. А, пак искам да тракаш. Хора, той сега се размечта, иска едно нещо, ама едва ли ще му стане работата. Коя? Е, това обаче много искам да го спечелим. Този клип ще бъде доста кратък. Ей, едно такова да изиграем и да видим какво ще стане.
Я досмотрел на твоем беге с одной что. Эй, не гадно то. Эй, много мразя. Повече го обичам, когато не ми зачита. Да бе, тук дам ли спринт? Знаеш как се умира яко? Да, аз съм прав. Не! Да бе, то това е невъзможно, хора. Спринт? Спринт? Това не е често толкова с малко пространство. Да, направо ме искаш ли? Не, хо... не човек, не бия да се бърза тук. Тук не иска бързина, аз тук не, иска. Не искам спринта. А, спринта. Може само да пробвам. Един път. А, да ти имаш един опит. Не, колко близо! Ай пак! Няма ти да бъдеш. Сега е! Гадното е, че има, нали знаеш, от това, което те преследва. Да, аз това е много гадно. Дай да го направя аз. Близко съм, близко съм. А да бе, бах му и търкачите, брат. Гледай, гледай. Гледай за който говоря сега. Сега гледай колко ще е лесно. Не! Не е лесно. А, лесно е топ. А, да бе, лесно бе. Ай, тебе да те преследват така. Не да ме преследвай, аз го знай. Ла, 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 ла. Победа. То е лесно. Не е толкова лесно. Сега ще ми западне някакъв играч. Тъп, няма да е бронз. Не ще е бронз. Дрелс пак. Ама ти умен бе, Рева. О, тук е дейн. А това ще бъде за това. Да. О, това ще бъде за този клип. Каза, каза чао. Чао. Абонирайте се, за да не спасте клип от този канал. Дайте лайк и до следващия.